Има ли в България перспективи за новото поколение? Това е въпрос, който задават и млади, и стари. Един ли е отговора или отново всичко зависи? Не, не смятам да се върна. Ми не искам да уча в България. Искам да уча в чужбина. Защото смятам, че в България няма този шанс за реализация. За много чужденци България е символ на бедност, мизерия, нищета. В Европа ни сравняват с обществена тоалетна. Така ли е? Оглеждаме се и си признаваме. Така е. Заобиколени сме от просеци, мръсотия. Градският транспорт не струва, пенсионерите и социално слабите са недоволни. Пари за образование и здравеопазване няма. По последни данни България има около 7 милиона души. Факт е, че броят на емигрантите ни в чужбина е близо 3,5 милиона. Съединението прави силата, но явно никой не иска да почувства силата на обединената нация. Все повече българи заминават да учат в чужбина. Престижни университети в Англия, Германия, САЩ, Франция примамват младата ни интелигенция. Walking down Broadway, each footstep is a new love letter. I'm trying to make eye contact with each and every stranger that I pass. I'm thinking about the city. It's living proof. Веднага идва въпросът. За подценяване ли е българското образование? Open up and give and give and give. Българите избират чужди университети, защото имат по-добра кампания за привличане на кандидати. Обучението е по-евтино и още от самото начало студентите са наясно какво ще работят, когато завършат. Закупуване на изпити и дипломи там никой не е чувал. А у нас подобни теми даже вече не са новина. Образованието трябва да е и политически приоритет, защото липсата му води до невъзможността да се развие националната стратегия за образованието. Искам да уча в Штатите. За мен е чужбина е детска мечта. Ученето там ще ми даде по-добър шанс за реализация. Реализацията за мен се измерва с усещането дали си щастлив на място, което живееш. Да се научи да поема отговорност много по-отрано. Да се научи какво е да живееш сам. Но като цяло решението да уча в чужбина си е лично мое. Гледна точка на приятели, на родители, чувствам подкрепена в избора си. Според мен в България има, може би, по-малък брой университети и по-ограничена материална база. Не искам да уча в България, понеже българската образователна система, особено висшето образование, известно с корупцията си. И няма значение какво труд полагаш, колко усилия полагаш и по-скоро колко е голяма банковата сметка и колко каква част от нея си готова да споделиш с преподавателите си. А по-скоро като цяло концепцията чужбина е символ на възможността човек да опознае нова култура, да се срещне с нови хора и най-вече да научи нови езици, което за мен е наистина много-много важно. И всъщност това е основната причина за избора ми, тъй като искам да науча нови езици, за да бъда граждан на света. Не смятам да се върна. Вече реализацията в Щатите е много по-голяма. Живота там ми харесва. Да, искам да се върна в България, защото поколението преди нас са свикнали да се оплакват от това, че нищо не се променя, че положението, особено политическото положение в България е трагично, но никой не прави нищо по въпроса. И смятам, че именно нашето поколение трябва да направи промяна, да се слезе от този мукьосък. Но съм отворена към възможността да се върна в България, защото тук е моята родина, тук е място, където наистина се чувствам истински пълноценна и тук е място, където никога няма да бъда чужденка. Всички българи се надяват на едно по-светло бъдеще за държавата си. Време е да започнем да полагаме усилия в името на тази светла кауза. Нека вземем най-доброто от чужбина и го вложим в България. Нека българският потенциал потикне родината към едно ново начало. Начало на новия преход. Нека сбъднем българската мечта.